Wow, de tupos, de petupos y de tupos. Cosa le ganas? Haydi tvare. Ajde, barem da. Molim. Gdje lazma? Ajde, ja dam prvo toto. Na moj džem. Ajde, mamo, da se zdrav. Kaj se isto? A? Sam skrit kako da poček ti napraviti knjigarci. Da zove najrazličniji? Фигури, кораби. Сколько като идея да различни? Виж папа. От различни, защото в тях се учили как мама направи лодка, направи кораб, че направи подводница. Виж кой е оригинал? Това са много интересно. И от Мар. Да му кажем? Кажи му. Мамица и от Мар. Това е Мар подаръка. Знаеш коя е Мар? На Марти. Нали е Марибел Мар, дети мама годината? Играш, не знаеш коя? Ама кое? Машини? Да, Мар. Колко е хубаво? Ооо, ай, кисесто! Обратната. Това не беше ли къде си го мечтаеш? Къде му се разглобяват думите? Ай, мама, бам! Дай, бам. Папа, ще да го покажем на снимката. Ай, ти си мечташ, маменко, че? Дай ми номерите. Как мама се смее? Ще кажеш ли на мама мерси на тати? Благодаря. Ти цъкаш ли тати? Айде, тримата. О, que guaya. Papá, si venimos, por favor, porfa. Papá. Ще снимаш ли изобретението по? Вау! Награда? Да. Красиво. Ако си на вас, тъй да видите. Харесва ли торта, мами? Най-хватка. Трябваше да му пусна видеоклип да му...